заслужава този брат, брат. Бах ти пича, бе. Цяла игра го носиме, бе. Бах ти картофа. Покълно. Как се бърши с кърпата? Макро. Ти нямаш макро. Какво макро, бе? Ти срана макрото отгоре. Разбърка го, запържи го, сложи му за стройка и викаш, ти нямаш макро. Ти си пълен анти-макро играч, бе. Макро смешник си ти. Макро картоф. Ей, чат, да поздравите малката ми щерпи, има рожден ден преди една минута. Ела да помахаш на стрима. No, happy birthday to me. Happy birthday, кажи какво ти взимах. Нищо ти ми взимах. Нищо не съм ти взимах, ми не ми ти взимах. Значи, аз съм независим... не съм мъж, аз съм лено дъжд, ама така да мога кажа, че съм независим младеж. Айде, младеж, кура да мидеш. Абе, откъде почнах, откъде го завъртех? Що Ганга идва, когато аз не съм там? Много странно. А, умрете всички. Всичките умрете, всичките! Браво, чета! А ну аки просто. Аре бе! Капаняко! Ама няма на кой да е сърдит смисъл. Той си ги изпусна. Бах ти се, денето му удари на тоя мид, бе! Пу, бе, на ти! Не тая лига, човек. Ела, дай ми лаптерда, бе! Дай ми лаптерда, бе! Аре, дай ми лаптерда, бе, брат! Аре, дай ми тая лаптерда, бе! Бах ти платините, бе! Ей, мармот гаден! Мармот гаден! Гледай го, бе! Келинг животно! Ей, смешно! Ще те правя да хъркаш. Оп, заминете. Оп, показа се. Оп, отляво. Оп, отясно. Грозен си, знам. Оп! Ей, Душица! Това ми разби бъбреците. Направо ми разби бъбреците, става брат. Ела да изфармиш вълната, Вега. Тук има миниони. Ела. Ахахаха, кученце било на тя. Ще ти е банк. Дай, пусти ми едно кафе. Дай, ще му си двина, сори. Сега ще ми пише, че сори си пише с две ръти да науча английски. Аз ще му кажа, че знам само цигански, така. Не ме оцели, пробай пак, нещастико. Гледай го, бе, тоя Рамос, но стоп, бе, човек. Пие го! Ела, бе! Уел, тъп, апък. Уел. Сега ли се ядосва я? Не, иди да, брат! Умри, бе!
Майко, това гадно псе! Остави ми го! Остави ми го! Гледай как го това кученце, бе! Майко, ти лупи си! Бах ти, гусара! 06! И мога да си измъква! Те е разкапания герой, те е мама умръсна. Че от кога явката слуша такова, бе? Добре, че дойде! Казик се играе само с Орна, брат! Казик се играе с Орна! Велика, велика, да. Ебай тъпия малко кай, братле, 13-ти левел. Гледай го, бе! Ще флашна, ще флашна, ето. Ще флашна. Ще спукна нервичка. Пак! Не! Лолна ли ме? Ех, ти каква си ламуга! Ех, каква си ламуга, братко! Имаш и още един лард! Имаш и още един лард, бе, Мундо! Ела, бе! Сега съм в този ъгъл, да знаеш. Аз ще се скрия пак, ще се върна. Сай за Диана ли ти ще помогна, брат? Ето го и... Абе, аре, оставете ме на мира, кучета мой.